Здравейте от modelbay.com. Днес ще ви представим копиращото дистанционно управление с 4 бутона на 433 МГц е дистанционното. Как работи дистанционното? За да копираме някое дистанционно, първоначално трябва да изтрием фабричния код. Това става като натиснем и задържим двата бутона, най-горните. Диода ще почне да мига бързо. Задържаме го за няколко секунди и кода фабричния изтрит. За целта да покажем как се програмира дистанционното, сме свързали една алармена система. Както виждате, с нейните дистанционни алармата си работи. Копиращото в момента няма никакъв записан код. За да запишем дистанционното на алармата към копиращото дистанционно, е необходимо да задържим съответния бутон на алармата и задържим бутона на копиращото дистанционно. То премигва два пъти и после започва да мига бързо. В момента сме копирали първият бутон. Втория бутон се копира по същия начин. Задържаме бутона на алармата и съвсем близко задържаме дистанционното копиращото. Първоначално то премигва два пъти, а после мига постоянно, което значи, че кода е записан. Пробваме. Ето, първи бутон сме записали, включва алармата. И сме записали и втори бутон за изключване на алармата. По същия начин може да копираме и трети и четвърти бутон на дистанционното на алармата към копиращото дистанционно управление. Това беше всичко от нас за днес. Приятен ден!